Всеки пенсионер, който се вакцинира срещу COVID, ще получи 75 лева към пенсията си. Пари ще има и за всички над 65 години, които си сложат бустерна доза. Средствата ще се получават еднократно със следващата пенсия. Мярката ще бъде в сила 6 месеца – от 1 януари 2022 до 30 юни. Според министър-председателят Кирил Петков, ако през януари и февруари успеят да се вакцинират 300 000 души над 65 години, това ще ограничи осезаемо натиска върху болниците. Според някои пенсионери в Хасково обаче, това не е достатъчен стимул. Бихте ли се вакцинирали срещу 75 лева? Не. Защо? Понеже не искам. Прекарал съм болестта и съм минал през тази болест, повече не искам. Не за парите, въобще не искам. Няма да се вакцинирам. Ако стане задължително нещо, иначе няма да се вакцинирам. Бихте ли се вакцинирали срещу 75 лева? Не. Защо? Аз имам проблеми, имам диабет, имам висока кръвна и алергия. А според вас тези 75 лева така достатъчен стимул ли са за възрастните хора да се вакцинират? Ами да, мисля, че... Вие ако нямахте тези проблеми, щях да се вакцинирам задължително. Ще се вакцинирате ли както се предлага от правителството? Не. Защо? Когато изтече месеците, след като съм преболедувала тогава. Според други, които вече са се вакцинирали срещу коронавируса, сумата от 75 лева ще се окаже изкушаваща за по-възрастните и те ще се имунизират. Защо се вакцинирахте? Просто смятам, че е нормално човек да се вакцинира. Бустерна доза сложихте? Сега ще слагаме 29. А няма ли да изчакате януари месец, за да получите 75 лева от правителството? Не, записахме се още в миналия ден. Записане става при доктор Колев тук. Според вас тези пари 75 лева достатъчно стимул ли са за възрастните хора да се... Там, че е достатъчно стимул това. Мен специално това няма такова, но това ще бъде стимул и смятам, че доста хора са вакцинират. Междувременно от регионалната здравна инспекция в Хасково съобщиха, че имунизационните кабинети на територията на областта ще работят и в дните около Коледа и Нова година. За целта вече е изготвен празничен график, който виждате на вашите екрани. Ваксините срещу COVID-19 ще се поставят в многопрофилната болница, болница Хигия, както и в кабинета на РЗИ в Хасково. В Димитровград имунизации ще се правят в медицински център Dia Medical, а в Свиленград в кабинет на булевард България 152. Имунизациите са без предварително записване и с препаратите на Pfizer и Janssen.